Много сме вниматели с хората, които влизат в програмата. Имаме много високи изисквания, защото искаме всеки от хората, които бъдат приети в програмата, да допринесе за наистина една страхотна дискусия в класа и да може да сподели своя опит и да подкрепи в своето развитие останалите колеги. Изискванията са ни следните. Минимум 2 години управленски опит, да има възможност хората да са работили с хора, да са управлявали екипи, да са ги мотивирали, да са ги развивали и да са видяли основните предизвикателства, които стоят пред всеки един съвременен ръководител. Имаме хора от всякакви индустрии, от телекомуникации, от пиар, от производството, предприемачи, банковия сектор, финансовия и така нататък. Като средната възраст на хората, които са в програмата е 32 до 34 години. Млади, енергични и така много ентусиазирани хора да върват напред в своя лидерски път.